Съсредоточаването в час често е непосилна задача за много от учениците. Оказва се обаче, че този основен проблем в обучението може да бъде отстранен. Нужни са само монитори и няколко компютърни мишки. За един иновативен метод на обучение разказва Даниела Пехливанова и Огнян Пенев. Съвсем скоро и черната дъска и тебеширът може да влязат в историята, а новият начин на преподаване ще изглежда ето така. Че да стоят пред компютъра е любима занимавка на децата, отдавна се знае. Че боравят пред екрана по-добре от възрастните, също е известно. Че всичко това може да се използва и в училище, също се разбрало от четвъртокласниците в ето това училище. Караокето отдавна не е непознато понятие сред тези ученици. Благодарение на интерактивната дъска, доскоро скучната математика също се е превърнала в любим предмет. Причината – вместо наведени на тетрадките и потънали в мълчание над задачите, часът преминава по-скоро като игра. Ще им дава по една мишка, докато те остават на своите чинове. Благодарение на тази мишка те могат да участват в различни видове уроци. Най-много се зарадвахме на мишките. А по музика ни показват текст също на проектора и ние четем и понякога ставам да танцуваме. След като всеки един ученик кликне върху правилния според него отговор, той се отбелязва и при файла на учителката. Те в момента виждат дали правилно са решили задачите или не. Освен това, учителя вижда по същия начин кой как греши и може по този начин да подобри своята работа и да знае на какво да наблегне в следващите моменти. Освен по-съсредоточени, учениците започнали да изкарват и по-добри оценки. Учителката пък успяла да постигне нещо, с което малко учители могат да се похвалят. Накарала всички да внимават и да взимат участие в час, независимо от предмета.